Уважаеми зрители, ето че настъпи време за поредния епизод от моят подкаст с герои от фермата, от тази годишната ферма 9. И вече не се чуете кой е на гости, защото то е написано долу. На гости ми е некой дами Моник. Здрасти, Моник. Здравей, Вал. Благодаря ти за поканата. Благодаря ти, че дойде, защото ти си трудна за хващане. Днес си в София, утре си в Пловдив, след това си в Смолян, в а... Асеновград. Асеновград и, и къде още? Беше много интересно, когато те питах, къде си и ти, къде mm -hmm. живееш, и ти ми каза, ми аз, аз никъде не живея. Абсолютно, много ми е сложно да обясна къде живея, защото на този въпрос нямам отговор. Ако трябва да го обща, то е в България. Гражданка на България. Абсолютно, към този момент, иначе не е бил винаги така. А къде се чувстваш най-добре? Смолен. В Смолен. Да, там е града в, в който съм отрасна, в който съм отрасна, ладей. А Имам много повече познати, отколкото в а, всеки един от останалите три града. И съответно там намирам пътя към себе си много по-лесно, отколкото където и другата де е било. Твоята работа е такава, че на практика ти не си вързана към една локация, нали така? За сега Сми, за... да. Но теб ти трябва интернет, добър <сък> интернет. За сега да, но скоро време се очаква да ни направят... А... Uh, всички IT, които работят в IT сектор, да ни направят 3 на 2. Нали, поне по-големите компании, 3 на 2 ще 4 дни в офиса и 2 дни хом. Uh -huh. Значи ще се налага да живееш някъде близко до родството ти. София. София. <laughs> не е най-лошото място за живота. Uh, не е най-лошото място за живот, но е много динамично. Не е изключително динамично и чрез тази динамика изпускам много ценни мигове за мен, които в по-малките градове имам възможността да ги усетя и да ги изживея. Ти до колко часа ще до доколко, до каква възраст беше в Смолен? До 12 клас, т.е. до 18 години живях в Смолен. Родена съм в Сенов град и там сме живяли до 5 годишна възраст, мисля, че несъзнателно е било. Mm -hmm. Съответно, после нали, се, примес... се, се местим в, в Смолян, там израствам, там завършвам образование, мести се в Пловдив, живея около 5-6 години там, след което се местия и в София. Реално ти си сменила доста неща като поприще, като не... нещо, което си работила, нали така или? И като образование, и като сфера на работа, да. Мисля, че към този момент имам 6, някои от тях съм не завършени. Как завършен. се сприя на IT? И що IT? Ами с са сайтчето, като цяло не вярва в себе си, че мога да постигна това нещо, защото да си IT не е никак лесно. Нали, аз съм софтуерен тест инженер, а не е софтуерен инженер. Има разлика между двете. Едните пишат код, а другите тестват написания вече код. А не вярва в себе си, че мога да се занимавам с толкова отговорна позиция и че съм толкова умна, така да кажем, защото това е работа, която изисква логика. Изобщо не съм вярвала и изминах много дълъг път до момента в който да си повярвам, че мога да го направя и главната причина беше това, че имах хора около себе си, които ме мотивираха и ми казваха, давай ти можеш да си справиш, не е толкова трудно, седни да го учиш, повярвай в себе си, завършила си това, това и това, имаш някакъв опит с компютъри, знаеш как се пуска, давай. Ти на, наясно ли си с това как изглежда средностатистическия... IT. Така обърза на IT в, в главите на хората. <сък> Мисля, че това вече е от живелица. да. Ли? Аз също съм се бояла от това нещо. Представях си едни нърдове. Да, зубър случила. Ми да, а, но за щастие се оказа много различно. се много различно, влизайки като, понеже аз не съм сменила работното си, работната си място от различна компания, от както съм започнала в IT сектора, така съм и до ден днешен, останах изключително изненадана от колегите си. Те не са народове, в никакъв случай. Това са много умни хора, които имат цел, имат визия, емоционално интелигентни са, което също ми също ме беше изненадало, нали? защото предполагах, че ти щом имаш добра комуникация с компютър, комуникацията ти с хора ще куца. Няма как и двете да върват. Но те ме изненадаха изключително много и в никакъв случай не бих ги определила като нърдове. И смятам, че в последните години тенденцията да се навлиза все повече в IT сектора от млади кадри е една от благоприятните, защото е сфера, в която ти имаш възможност да се развиваш, гъвкавост, добра финансова нали, стабилност, която ти се дава и много възможности. И там със сигурност са много интелигентни хора. И знаят да се забавляват. Някои от тях слушат чалга. Да се спреме сега на това, което каза за многото възможности. Многото възможности в твой конкретен случай, в какво се е състоят. Ти караш мотор, щом си от сморан не можеш да не караш ски или сноуборд. Поправим, ако бъркам. А опитвала съм се, обаче за съжаление не съм толкова добра. Шеймонио, сериозно? Да, болят на колената. <laughs> Еми, ти си може би единственият човек от Смолен, който не кара ски или сноуборд. Не знам дали знаеш. А, карам шейна. Шейна караш? Да, чуки, Гек. Е, Много съм добра. <laughs> пак се вписваш в, в образа. <laughs> Какво друго правиш? Какви са ти другите забавления? Много съм истина съм, много обичам да експериментирам. Не влизам в една рамка. Примерно, във всеки един град, аз практикувам различен вид спорт, в зависимост от това къде се намирам. В ползив посещавам, да кажем, народни танци. А, в Смолан ходя на йога и на фитнес, предим на фитнес. А, в София понякога се катеря, скачам бутута. Общо, взето всичко, което мога да правя, с мулти спорта. Не искам да ги рекламирам. И включва адреналин. <laughs> да, но, но се възползвам от а, тези възможности, със Супер. сигурност. А единственото нещо, което мога да кажа, е, че не харесвам еднообразието. Така че, каквото и е да ми предложиш, би го тествала. Не случайно и това съм избрала като професия. Добре, а не харесваше еднообразието, ама това е да го вържиме с предаването, в което реално беше избрана да участваш. Казвам, беше избрана, защото на практика от това, което ти си казала, <laughs> не ти си проявила толкова желание да участваш, колкото а, радица Състрами, се страти. Да. Да, ця ли те записах? Тя ме предизвика. А тя те предизвика? Да, тя ме предизвика. Аз се записах. Сестра ми е много голям фен на фермата. Да. Следява е абсолютно всеки един сезон. Познава много добре участниците на фермата, историята и всичко свързано с фермата. Аз а, съм по-динамичната от двете ни. Съответно, вместо да гледам телевизия, аз експериментирам. Аз правих различни неща и, и тази година... точно на финала, миналата, т.е. на финала, бяхме заедно с нея и го гледахме и тя каза, запиши да се за кастинг което аз си казах глупости. Това не е за мен. Аз нямам такива наченки за медийна изява по един или друг начин. Какво да правя там? Нали? Аз ти разгледах Инстаграма, между другото. Ти наистина си от хората, които така са много активни. Макар, че има доста снимки на ви по-бански, явно обичаш е, плажовете. Е, не, си, не си изключително активен тип е, инфлуенсър, нали, е, който да кача постоянно съдържание в да. социалните мрежи. Напротив, дори се боя от това нещо. Ако трябва да бъда честна, се боя, срамувам се от камери. Защо? Чувствам се дискомфортно. Не съм попадала в подобни ситуации. Не... Някой хапа ли те в фермата? Ако не броиме нали, един конкретен не, човек? Не, само на края масарита. Е, тя не носеше камера със себе си. Не, тя не носеше. Не, просто усещам дискомфорт, но по-трудно ми е да се отпусна пред камера и да бъда себе си, да се изразявам с лекотата, с която по принцип говоря, а, защото се се двумя как би било по-правилно да, да, го кажа, дали ще бъда разбрана правилно. Това е основното, дали ще бъда разбрана правилно, защото нали всеки спрямо своя си опит тълкува думите по различен начин. Аз искам да бъда разбрана правилно. Ама ти нали не очакваш всички хора да те разберат правилно? Не очаквам, това... но го желая. Ама това е утопия, това не може да се случи. А на... Винаги ще Съгласна има едни, които, които, ще смятат, тя е такава, други ще кажат, не, тя е инаква. Така че просто бъди себе си, забавлявай се и дали има камера или не, то реално няма кое какво значение. Съгласна съм, но ми е трудно. Признавам си, не си не ми е много трудно. А, това с банските, където го гледаш, отново е експеримент с сестра ми, понеже тя има магазин за бански. И оттам бяха първите стъпки в свикване с камера, т.е. пред обектив. Първата година беше много тегаво. Но не също добре си от банските. Да, така е. Какво беше първата година тегаво? да, беше тегаво, защото тя имаше определени позиции, нали? Пози, пози. Да, в които трябва да застанеш и все беше, ма не така, така не естествено, така не е красиво, застани по един кой си начин. И най-любимото ми е в случая да направя 20 снимки и тя да не хареса нито една от тях. Тоест, това, което ти ми казваш, е, че сестротите ти потиква към това ти да се занимаваш с моделство, макар и любителски, а пък на тебе не ти идва отвътре. Не, не ми идва, съм много по-срамежлива. Добре, дай да се хвана сега за това, че си много срамежлива. <laughs> ти в а, фермата не беше много срамежлива като чили? Или беше? Ами бях на доста от кадрите, в които аз говоря, се казва срама е, оле боже, ужас. Ага. <laughs> аз съм чувал и съм виждал хора, които много често казват да не пия, аз не правя това, това и това и след това и гледаш дроп пияни и така нататък. Така че това кой какво казва и кой какво прави не е задължително с едно и също нещо. Съгласна съм с теб, обаче при мен относно срама то си личи от всякъде. Ама в момента има фон, че те не се вижда. А, и че си почервнява Да. Абе, после му крал, ще ти показва. Знаеш, аз нищо ще охапа, ти задам неудобни въпроси. А може и задам неудобни въпроси, ама... Кажи сега как станаха нещата във фермата с любовта, защото ти влезне с една заявка. Аз съм свободна, обаче, нали, тук най-вероятно няма да се влюбя. Да. И то. А какво стана всъщност? Паприкаш. Паприкаш. <laughs> <laughs> да, нещата станаха паприкаш. Какво Липса точно сън? е паприкаш? Ами, паприкаш салата... В твоя случай. Да, но и също е ми мазал. Мазал. Общо, заето между това, което искам и това, което се случва, се получи една огромна празнина, така наречена дупка. Uh -huh. И нещата се объркаха. Има ли дупка, тя трябва да се запълни? Да кажем. А, това звучи странно, нали? Ама в, в конкретния случай тази празнина трябва да се запълни с нещо. Да, тази празнина дава повод за много избори, които трябва човек да направи. Така. И съответно, за да мога да бъде запълнена, трябва да се вземе някое решение. И тук са е най любимият момент. Твоето взимане на решения. Така, във фермата видях много ясно показано, че имам затруднения при взимането на решения, поемане на отговорност и панически страх от допускане на грешка. Това нещо съм го чувала от близки, роднини и приятели, нали? че го притежавам като качество у себе си, обаче когато чуваш такава обратна връзка от близките ти, си казваш по-скоро или поне аз съм си казвала «Абе не е вярно, взимам ги тия решения, абе не е вярно, ти не ме познаваш». Да, обаче аз съм правила тези изводи на база на много малък процент от решението, които съм взела. Те по-скоро -по го правят групово yeah. нали, тази оценка и съответно имайки възможността да се видя да отстрани, осъзнавам, че те са били прави относно това свое, нали, мое качество. Да, трудно ми е да вземам решение, към ден днешен се уча на това нещо. И мисля, че фермата ще ми даде още по-голям тласък, за да придобия тази увереност и вече да бъда категорична, когато взема едно такова. А защо във фермата трябваше да се учиш да взимаш решения? В живота Защото нямаш ли достатъчна достатъчно вярва. ситуации, в които си изправена пред избор? Имала съм, но в живота ми имаше един фактор и това са партньорите, които съм имала. Под партньорите имаш пред гаджета? Да, okay. да, бивши партньори. Аз съм била от типа жени, които са през по-голямата си част от времето в а, връзка. Uh -huh. Съответно, имайки партньор до себе си, не ми се е налагало да взимам сама на 100% решение да поемам тази отговорност. Аз съм се допитвала до тях и съм търсила тяхната опора и стабилност. И вече оставяйки сама, усещам, че това ми е една идея по-трудно да го правя. В началото, нали, се допитвала семейството ми, обаче те не ме разбираха по начина, по който аз имах а, нужда, нали, защото те, да, искат най-доброто за мен искат да не допускам грешки, но в същото време пък аз съм много любопитна. И не мога да направя баланса между тези две неща. Хем да не се опаря, ама хем да видя какво е. Има една песен, каза се Curiosity Kill the Cat, знаеш ли? Не. Чува ли си да не? Има не ми да да така да. Curiosity Kill the Cat, любопитството уби котката. И в общи линии хубаво е човек да е любопитен, ама с някаква мярка, да? да. И какво? Твоето любопитство във фермата? Докъде те, докъде те отведе? Що, Що Петър, бе? Мони, що, Петър, имаше толкова много други мъже? Кои? Жорката? Жорката, Гого, Сергей, Станислав. Изпускам ли някой? Ам... Някои от тях са. Андрей изпускаш. Андрей... той също беше в нашия отбор. Някои от тях са обвързани семейни. Че и в други отбори имаше мъже? Да, но, но те са семейни. Аз много уважавам, нали, избор на един мъж и съответно не искам да наставам като. Трета страна на един триагоник. Чай сада, разбирам ли, че Петър беше единствения мъж, който е свободен, е свободен и ти се именно. захвана с него. За мен беше много важно да разбера дали той е ангажиран на или не. И съответно, когато получих тази информация, това беше една индикация: нали, опитай и пробвай, и опознай го този човек. А, защо Петър? Защото той притежава силните страни които са моя слабост. Слушай, маряй ти е глупости са силните страни, твоята слабост. Добре, кажи ми, Кажи ми, ти Петър като ловя Петър за, за първи път. Мали ги решението, ти, това са някакви неща, ето ти ги <сълт> разказвай на телевизията, сами кажи на мене, ето тук, сами кажи на мене. Петър, какви решения е взел при положение, че ти не го познаваш, виждаш го и... Значи, аз знам едно. В комуникацията между мъж и жена или има химия, или няма химия. А при химията няма никакви решения. Тя да, не ми ги обяснява на мене. Ма тя химията се заражда именно от това, когато препознаеш твоите слабости, като други сини черти в съответния човек. Ти Петър, на външен вид като, като мъж? Да, чароване. Кажи ми, какво е най-хубавото нещо в Петър, според тебе? Говориме тук, говорим тук за външен вид, не за характер. А за външния вид, mm -hmm. очите. Има красиви очи. Добре, и аз имам красиви очи. Да, така е. Добре, окей. Yes. Така, след това. Искаш още Три. неща да Три, изпорявам. неща, да. Ай, че ме затрудни. Добре, две, освен очите му. Може да е Не мога Петър. да кажа, но, но харесвам дълбочината да на мисълта му. Харесвам изказа му. Ние, жените, сме слухови създания. Много обичаме да слушаме... А красиви приказки. Ените обичат сушите, това е вярно. Абсолютно. Да. А Петър много добре владее думите и много добре може да да те вкара в да ти зароди една такава красива фантазия, че рая е тук долу на земята и той се случва тук и сега и ти си част от това този рай и си в главната роля. И това някак си гаделичка егото. Там аз мисля, че се оставих егото да ме води до голяма степен, да бъда охажвана, обгрижвана. Добре, комфортно ми беше. Добре, обаче, а, за хората, които, които са видяли само това нещо по телевизора, защото аз знаеш, аз съм видял повече, mm -hmm. тези, които са видяли това нещо само по телевизора, което е излучено, най-вероятно, защото аз контактувам с такива хора, си задавате един въпрос: това истинско ли беше или ти играят някакъв някъв филм, някаква роля. Сценари? За, за мен беше истинско за мен беше истинско. Първоначално се дърпах и то се виждаше, нали, макар и да не е, не е толкова излъчвано. в началото аз сама си поставя граници именно заради това, че знам, че влюбването е един биологичен и химичен процес, в който хормоните на щастието фръкват до небесата и слагаш ини розови очила и съответно да допуснеш грешка, възможността е много голяма. И така хубаво те опиянява образа на, на човека, когато ти изграждаш, който ти изграждаш, нали? че отнема много време да си стъпиш обратно на земята и да си дадеш ясна представа за това, кои качества са съответно негови и кои, кои, качества са си твои лични. И беше рисково. Не, Но се не беше рисково. Имаш. Благодаря. <laughs> Отиват си със сърцето на тенската. Значи, ам, моя продуцент, сега ще го посоча хората, няма да видят това ви там зад камерата. Не искам я прави специална завележка, че съм пълен идиот как мога да облека бяла тениска, камерата ще бъде да изгори. Обаче аз съм я облекал специално заради те, защото има сърчица на нея. Виж, аз съм с бяла рокля. <съща> Всичкото го правим пожар. Та ти сега в крайна сметка, ти влюби ли се в Петър вътре или не? Ама честно. Вътре да, влюбих се в Петър. Много бързо. Защото ти рецитира Дамян Дамянов. Лучо mm -hmm. да научим с теб по едно стихотворение Дамян <съща> Дамянов ще ни бъде полезно в живота. Не, не само заради Дамян Дамянов. А, имахме много прекрасни моменти вътре, които си останаха за щастие само за нас. В а, тези прекрасни моменти аз препознах много свои страхове и той ми даде силата да ги преборя. Да, аз имам нужда от силен мъж и намерих в него в лице този силен мъж. Вътре. Добре, хубаво уточнение. Да. Вътре. вътре. А навънка? Навън, само съдбата ще покаже. Хм. Добре. Съдбата. Ама много малко време прекарахте с него вътре. Беше достатъчно. Беше ли? Да. М -м -м. Беше достатъчно. Поизгубих се, видях си своите слаби черти, се и излезнах. От едно М -м -м. до десет. Аз сега, да, този е въпрос го знам. Да. Ти ми го зададе. То е въпрос, да, този е въпрос аз ти го знах. От едно до 10, ако трябва да кажеш, а, Петър, до каква степен припокрил, се припокрива с твоите представи за перфектния мъж, какво число ще използваш, като 11 е забранено? Да, 11 вече е ползано. Искам да вметна само, че перфектен мъж не се намира, той се създава. Okay. Съответно, ако Петър може да бъде гъвкав, и да промени някои неща, въпреки, че това е много наивно и всички, жени го имаме като качество от себе, сега ще го хвана такъв, ама той може и да се промени, нали, защото тя любовта е силна и променя хората. по ни глупости. Така да кажем, че все още ще гледам наивно с розови очила. А, няма да стане това. <laughs> Давай следващия въпрос. <laughs> Добре, а, сега... <laughs> не знам дали си наясно, обаче от твоето представяне на фермата се родиха в интернет доста мемета. Така ли? Да, така. Едно от тях, едно от най-любимите ми мемета, ти казваш на Присяна, харесвам го. Не, не, на не ние, го хар... На Ния ли? Окей, okay, моя грешка. Ти казваш на Ния, а аз вече не харесвам Петър. И тя те пита защо и ти казваш, еми не знам. Това е един типичен разговор между жените. Как е възможно да казваш нещо, което въобще няма никакъв смисъл? Ама не, той има смисъл, но още нямам ясната представа как да го изразя, защото виж сега, вътре има камери. Да. Много камери. Аз съм направила своя избор и съм дала една заявка, че моят избор е Петър. Да. Ама сега вече мо... аз съм много разколебана дали това а, баш моят избор ли е точно и дали допусна грешка. Обаче в същото време аз щом съм направила своя избор, аз искам да си го защита. Не искам да показвам, че то е лош, защото сега как да покажа, че моят избор е лош? Да. не, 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 не трябва така. И исках някаква възможност, в която да се измъкнем от тази ситуация с камери и всичко останало, да си го нахокам този човек, както си трябва, да си го пуска стря, защото те на нали, дървета, като се скастрят, се разлистват. Ти защо си мислиш, че камерите пречат да го нахокаш? В крайна сметка. А защото не исках да показвам, че моят избор може би е лош. Ма това е много неразумно. В крайна сметка няма перфектни взаимоотношения. И най-нормалното нещо на света е, когато Нали, обекта на нашето желание, направи нещо, което на нас не ни харесва, и да кажем, бе, ти си супер, защото съм те избрал, обаче това, това и това не ме кефят. Разбирам те. Нахокай го сега. Не, не искам <laughs> да, да хокам. се. Да, разбирам те напълно, но аз тези нахоквания ги правя на четири страни. Тоест, 4 4. само... Ми, затворено. Аха, Само окей. между мен и моят си партньор. Не искам по някакъв начин аз да онродвам неговия авторитет пред други хора. Добре, това, това е. Това за мен е межното. неприятно. Е. Както не желая нали, по същия начин да бъде онродван пред други хора, не би ми доставило удоволствие, смятам, че и аз не трябва да го правя. Проблемите си за вкъщи. Абсолютно. Не за проблемите си за, за, за къщи. Знам, че и мълчанието си има своята цена и аз съм готов да си го платя, нали, съответно. Защото да мълчиш, това е много отговорно. Когато има неща, които да кажеш. И това тежи. Факт, така е, да. Другото нещо, което създаде ти специално е, това е най-великото нещо, което съм чул от твоята става фермата. Си го представям за човек, който ще ми гледа децата. Че той ще ми ги депресира. Той вместо да ги научи как се кара колело, той ще каже: Чакай, аз ще карам колело. Добре. А ние, ако имаме дете и Петър тръгне да учи детето да кара колело, той ще му каже, абе след това ще карам колелото. Велико. Той така ме накара да се чувствам. Това непрестано аз, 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 дай на мен, дай на мен. Тихо, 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 аз. Представи си го. Искам само да си го представиш в една такава ситуация, в която той не се натрада да научи едно дете как се кара колево. Боже, каже той човек. Чакай, аз ще карам. Чакай, чакай. <сък> и не знам, не, това, това е велико. Аз съм се снял с, с гласи с сълзи, глас наистина. Ами... Но добре, ти можеш ли да бъдеш с мъж, който има толкова силно изразено аз? Не знам. Истината е, че не знам. Аз смятам, че аз притежавам това нещо като качество от себе си, но не е толкова преекспонирано. Нали, успявам да го контролирам до известна степен и мисля, че ако той го осъзнае като недостиг от своя характер, би могъл да го промени. Ако не го осъзнае като такъв, да се оправя. Това не неговия живота. И навънка ще имаме ли гаджета? Гаджета. Ще видиш. Ама не ми отговаряш ли аз? Ще видя ти и кажи твоята гледна точка. Не мога да разкривам такива А може ако искаш. Ще има ли история между Моника и Петър зад, т.е. отвън, отвън двора на фермата? Ми това са нещо, само съдбата го знае. Много ми е трудно да ти дам конкретен и категоричен отговор на това нещо, имайки предвид факта, добре, че аз не си. един път отивам към него, после се връщам, после пак отивам, после пак се връщам. Добре, позволи ми да си задам въпроса по друг начин. А Моника, има ли желание да има отношения с Петър извън фермата? Ти имаш ли желание да имаш отношения с Петър извън фермата? Така, преди Моника да тръгне към Петър е, би било добре да се намери първо себе си. Защото наистина е много неприятно, когато изграждаш, подтикваш чувства в един човек, а не мога да му отбърнеш същото. Добре, аз си задам въпроса по друг начин тогава. Давай, върти. Ти смяташ ли себе си за готова емоционално, психически, физически, не знам какви други състояния има, да си дадеш шанс да имаш връзка с Петър извън предаването, извън фермата? Смятам, че имам нужда от малко време, да поговоря с себе си, да реша какво наистина искам mm -hmm. и да почна да взимам по-смело решение за да мога да заявя дали желая да продължа с Петър или не. От моя скромен житейски опит и отношенията ми с жените съм разбрал, че когато една жена ти каже, аз имам нужда от малко време, нещата са паприкаш. Паприкаш. Да. Ей, Пепи, <laughs> не знам какво ти кажа, приятелю, това не е много обнадеждаващо, ама тя съдбата знае. Съдбата знае. И какво? Сега вече си навънка. Как се чувстваш навънка? Много по-спокойна. Определено много по-спокойна. След като видях какво е излучено а, от а, продукцията, се успокоиха още повече. Има ли нещо, което не, не показаха пък? Трябваше да бъде показано. Да кажем, че не. Това е политически коректен отговор. Да. Във <laughs> фермата се научих да отговарям така забойлирано. Не, имаше много хубави моменти между... не само между теб и Петър като цяло. Смятам, че имаше много хубави моменти твои във фермата. А само, че... Добре, окей, не сме приключили с тема фермата. Ти защо беше изгонена? Защото на практика ти беше изгонена. На дуела, на който теб те изгониха, реално можеше да изгонят и Петър и Емилия. Okay, и то okay. твоя... Значи той е ромео, извинявай, Велинградския ромео, ПП. Пепе. пепе. Как може бе човек? Как мога да го слуша срещу мойка бе? А, така. Аз не мисля, че бях изгонен. Напротив, нашия отбор взе най-доброто решение. ти беше изгонена. Ми, значи, не го имаше трима души, които можеха да бъдат изгонени. Един от тях трябваше да бъде изгонен. И това беше ти. Ти може аз, може да използваш, които искаш думи. Аз бях с най-малък принос за отбора вътре. Аз това го знаех. Още преди това. Uh -huh. Имаше и нещо друго. Аз имах желанието вече да си ходя, защото бях взела това, от което имах нужда да науча вътре. А, да, да влезна да се пухаш, срещна а... с Петър, да се поцелувате малко, да се попрегръщате, да ти, да ти рецитира малко Дамян Дамянов и след това събирай си багажи, ай да те няма, така ли? Не, за съжаление влезнах. Аз... Точно това не исках да се случва, това Ума беше е. обратното на желанието ми. Исках а, да се побия малко, да изграда този спортен дух, понеже не съм се състезавала това. С със фермата ми беше първото състезание някога в живота. Исках да, да направя много по-различни неща от това, което се случи. Mm -hmm. Въпросът е, че там бях поставена в, ам, да, да кажем, в един кръстопът. Ма, много голям кръстопът. И чието кръстопът, всяка една врата, която се опитвах, или всеки един път, който се опитвах да поема, се оказваше с денна улица. А, така. Да. И ти докъде стигна? Ми стигнах до там, че да нямам желание да опитвам повече да тръгвам по различни пътища. Виж, моят път си е начертан на там. Аз трябва да си бъда с мъж, който да ми е опора в живота, да ми. А... Не, моят път беше начертан към там, че да се явя на дуел, защото нали, няма случайни неща. Дуела беше много добър подбран от канатица с Анастримата Петър Мен и Емилия. И съответно да си тръгна в най-подходящия момент. Защото... Това ли беше най-подходящия момент да се тръгнеш? За мен да какво ще ще стане, ако беше останала още една или две седмици? Казах ти, че мълчанието има тежест. Да. Може би нямаше да мога да удържа тази тежест и ще я да почна да говоря. И? Аз не желах да говоря. Какво ще, ще да говориш? Ми, примерно, вече беше започна да се вижда това, че между ени Петър не е толкова лежерна и е плавна. И почна да се заражда един конфликт. Към онзи момент аз го държах по един или друг начин, пренебрегвайки себе си. Нали. Но... Чай само да кажа нещо за хората, които ще гледат, защото има mm -hmm. много хора, които те на практика не са напълно наясно с нещата. Значи вътре в, в, в а, фермата, а и не само фермата, това въжи за всички реалити формати с меда твърде, които, а, в които имат тотална изолация. Там всичко е може би 10 или 20 пъти по-интензивно, отколкото навънка. В един ден навънка, в реалните животи, може да отидеш на работа, след това да отидеш да се срещнеш с приятел, приятелка, роднина или когото и да било, имаш колега, който те дразни от него, може да избягаш, може да не вдигнеш телефона на гаджето си, на мъжа си, на жена си, може да оставиш децата в детската градина, доколкото като си в едно такова затворено място, Спасение няма. Ти си там, затворен на едни, примерно, 1000 1500 квадратни метра. И това е. Където и да отидеш, чуваш всички хора, виждаш всички хора и цялото ти време прекарваме с тях. И наистина емоциите са изключително интензивни и може би заради това отключва към хората, ам, между хората, едни такива отношения, които в е, външните условия най-вероятно не бих случи. Поправи ме, ако греша. Абсолютно съм съгласна. Та? Не само не биха се случили, ами нямаше с такава бързина, ако евентуално могат да се случат. Uh -huh. Защото наистина ние сме много нагъсто, много заедно. Препознаваме се във всеки един, аз, на, напротив, смятам, че на кастинга е бил много добър. А, смятам, че хората, които са там, са уникални. И всеки има какво да покаже, и всеки е... бе очарователен човек. Аз съм много щастлива, че се запознах с всички тези хора и към ден днешен смятам, че оттам от там си тръгна с едно ново семейство. И това е обетица в по-голямата част и нали, имам хора от канатица, с които също има възможността да, да се сети по-близко. Това, което казваш ти в момента, мене ме навежда на една мисъл. Вие вътре бяхте разделени на два отбора, uh -huh. а отвънка дали ще продължат нещата да сте разделени на обетица и канатица или ще успеете да махнете тази бариера? Това зависи от нас. От кого? От а, всеки един човек и личността, която е. А, дали ще приеме много навътре самата игра, а, дали ще Тя има желание. Тя да, но, свърши, вие но... навънка Тя си вече. свърши, но ние все още имаме необходимостта да я преживяваме и да я изживяваме. О, аз това го разбирам. Аз това го наричам сектата, ферната. Да. Защото навънка, <laughs> навънка нещата са на доизживяване, до така да го наречем. И те наистина си имат такъв... Им период на доизживяване. Ама въпрос е дали ще си позволите на те хора, които не бяха във вашия отбор, да, да се сближите с тях. Защото, повярвай ми, в другия отбор в Канада има изключително готни и известни хора. Mm -hmm. Аз за себе си мога да кажа, че да. Вече правя стъпки към другия отбор. Ходим на гости, защото, нали, така разбрахме, че нямам дом, съответно, ако някой ми предложи. <laughs> му на посещение. А, аз бих предприела действия към тях и бих и е желала да ги опозная. Вече се надявам времето да ни даде тази възможност. Ето от вас зависи в крайна сметка. Да. И не ми каза, защото те изгониха, защото си била най-слабото звено. Не. Да речем, да. Но Емилия беше много по-полезна от мен. на майката на фермата е много важен фактор в една ферма. Емилия отделно тя се я заслужила на 100% да бъде там. Тя е много добре подготвена, психически и физически в същото време много отдадена. Такава, каквато нали, масово жените са. Защото жените са точно такива грижовни, всеотдайни, а много често. Добре, говорим за повечето жени. Къде ги тия жени, бе? Знаеш колко познати мъже имам, които казват, аз не мога да си намеря жена, защото те само искат да ходят по кръчми, заведения, да им купуваш обувки, а, искат G-класа, защото видяли в Инстаграм, да. че рускината се качва на g клас и така нататък. Къде са ти отдадени жени? Виж, аз смятам, че човек привлича това, което е. Така че, ако те говорят, че срещат само такива жени. Трябва да се замислят защо те привличат такива жени, защо те имат да стремеж към такива жени. А, аз в своя живот виждам обратното. Виждам много стойностни жени, много грижовни жени, много мили жени, всеотдайни, в същото време интелигентни, които гледат по някакъв начин да, да са едновременно, делегирайки работа и семейство, което в никакъв случай не, не е много лесно, защото все едното от двете страда. Поради липса на време и внимание. Отделно е много важно жената да си остане и жена да си запази тази своя женственост и енергия, т.е. тя да се поддържа, да не бъде толкова отдадена само на, на семейство и на работа, а да успява да намира някъде там време и за себе си. Аз смятам, че Емилия до известна степен го успява да го прави много добре. Така че тя е много ценен играч. Има какво да покаже и заслужава да остане във фермата. Отделно Петър, той също много се е борил за тази ферма. Също е положил адски много усилия нали, преди това, за да може да. И е. тези двамата са достойни да бъдат а, там. Съответно, аз първо съм предизвикана. Нали, да влезна и влизам, чисто казано, на игра не ми е било мечта, не е било на 100% аз да влезна вътре и да, да остана до край, да се боря, да стигна до финал или пък да получа някаква медийна изява. Още повече, че май е срам изключително много от това нещо. <laughs> не, не са ми били това нещо стимулите. Аз влезнах, за да се видя как ще реагирам на, на, арена, как ще се групирам с отбор, а, да, видя, да се видя отстрани, защото ми е много важно да се видя отстрани, да видя сво... своите слаби неща, които е добре за мен да ги коригирам сега на тази възраст, а не като стана малко по-голяма, защото ще стане много по-трудно да го оправя. Евентуално. Тоест, аз влезнах за едно осъзнаване, което ми беше необходимо. И аз си го получих това осъзнаване. И смятам, че моята роля приключи до там. За толкова так... кратко време ти си получил осъзнаването. Евола. Ами... Ако, ако е така, наистина, евола. <сък> <сък> видях си своите негативни аспекти, които ще работят за да бъдат променени. Добре, ама не, това наистина е много добре. Ако ти си успяла да си откриеш за себе си това, от което си имала нужда, за толкова малко време, което прекара вътре, супер, наистина. Ами те, тези неща, които аз открих, са основополагащи. Те липсват ли, че ти не можеш да оправиш и много от другите неща? Нали това с взимането на решение, с страха от, от допускане на грешки, поемане на отговорност, това са много важни неща. Е, особено ако си изпитвал затруднения с тях, да. Mm -hmm. Но на мен ми се иска да обърнем внимание на едно друго нещо, за което до сега не чух някой да те е разпитвал под телевизионните ти прояви, а пък хората говорят. Mm -hmm. Петър и стратегията. Защото това много се коментира. За мен Петър е, е топ играч. Често ти хам. За мен Петър е топ играч. И не, не разбирам хората, които. Не, аз разбирам, що ги дразни, защото това, което той прави, а, е много болт. В смисъл, иска се дързост, иска се самоувереност, иска се интелект. Uh -huh. Но докъде смяташ, че неговата, неговото пресане вътре е обмислено? Тоест, играта му на какво е базирана? Аз не мисля, че Петър вътре имаше изградена стратегия. По-скоро, ако има такава, тя е била допреди да разберем, че ние ще бъдем отбор, а не индивидуални играчи. Uh -huh. Следствено, което ние влизайки вътре, разбирайки, че няма да сме индивидуални играчи, а напротив ще бъдем отборни, на него му се чупи стратегията каквато и да е била, защото аз вярвам, че Нали, всеки един от нас вън си е планирал някакви стъпки и действия, които може да предприеме, представяйки си сценария като индивидуален играч. Добре. Но, но това рязко се промени, че нямаш времето и физическата възможност да изградиш нова такава и стратегия като отборен играч. Има и нещо друго. Ти се препознаваш тези хора и почваш да ги обичаш. Как, как да изградиш стратегия срещу някого, когато обичаш? Нали, да, не сме влезнали вътре да създаваме приятелства, но то това е неимоверно, то се случва. Дори да не го желаеш. Ти толкова време само го каза, прекараш тези хора, че ти ти ги заобичваш по един и друг начин, се свързваш с тях. Или ги намразваш. Да, или ги намразваш. Много. Но, но, но не мисля, че е играл някаква стратегия. Напротив, мисля, че той правеше всичко за отбора. За доброто на отбора. Просто беше толкова силен като характер, че със своите знания не даваше възможност на другите да се изявят и да покажат следните си качества. Това нещо се получи и при мен. А, нали, като странична реакция. А, той знаеше толкова много, разбираше толкова много, че аз се почувствах изключително слаба, неуверена, недостойна, глупава, да покажа по някакъв начин себе си какво аз мога. Защото се притеснявах, именно това, то аз да не сгреша, и той да види тази моя грешка и съответно нито му да падне за мен. А ти имаш необходимостта да, се, да, да те да усещат като добре. перфектна. Да, или айде, перфектна, тежка дума, перфектна, но, възможно най-добрата версия на себе си. Да. Аз мисля, че имам. То не мисля. Аз знам, че имам това нещо в себе си, бих искала да покажа най-доброто от себе си. И когато не съм го направила. По начин, по който аз си го представям, се съдя. Самата аз си се съдя. Е, И съответно това ли ми дава неувереност. Ми строга съм. Как ще го живееш, този живот, не знам? Ами, ще видим. <laughs> мисля, че с времето. А, нещата ще се нормализират, но към този момент от живота си, да, съди си се доста, строга съм към себе си, имам а, високи изисквания и когато не успея да ги покрия, съответно се фустрирам, много трудно ставам удовлетворена и за това ми е необходимо, нали, а, един човек с много качество да ми каже, добре се справиш. Имаш Просто една нужда, дума. Имаш нужда от а, окоръжаващ менеджер на живота ти. М -м -м, нещо такова. Примерно тази тази роля може да се казва, да речем, с два инициала ПП. Ми ПП а... не съм сигурна дали е подходящ за тази роля. Много е трудно той да те окоръжи. Менно? Да. Защо според тебе всички жени се завъртяха около образа на Петър и в uh, много кратък интервал от време започнахте да го, да го защитавате едва ли не с телата си? въпросно е, <пълързо> казвам. Разбирам те за какво говориш, а просто е. Мисля, че голяма част от нас, жените, имаме нужда да, да се опрем на един по-силен мъж. Петър се доказа като такъв и, съответно, ние му се доверихме. Харизматичен. Ми то не е точно да дума харизматичен. По-скоро той наистина показваше качества, които. Ам, тоест не качества, умения, които ги водеше много добре. А нас тези негови умения ни служиха. В смисъл, на нас ни трябваха тези умения, за да може да оцеляваме. Можем ли да кажем в такъв случай, че обстановката в вашия отбор в Елбетица беше нещо като битка между алфа-машкари и един фен-клуб от, от дами, които си избраха кой от, кой от тях да подкрепят? Не знам как се развиват нещата след мен. Говоря за, <сък> говоря за, за времето, в което ти присъстваше. Ами за времето, в което аз присъствах, имаше и жени, които не са съгласни с Петър. Валерия? Ми не само Валерия. Ние, ние не го изразявахме гласно, но го усещахме. Ама чаки сега, ти нали, на, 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 на тая възраст, на която си ти вече трябва да си разбрава за живота няколко основни неща. Ако нещо не го кажете на глас, няма как да очаквате, че другите хора ще го разберат. Имахме нужда от малко повече време, за да придобием яснотата, за да, за да го извием. Защото, наистина, когато Петър взимаше решение, когато Петър се извиваше, нещата се случваха и те работеха. Добре. Не можеш да. Защо да заставяш също нещо, което работи? Хубаво да яма, е, вие няма как да знаете дали решенията на останалите хора нямаше да проработят при положение, че не сте им дали шанс. Те не искаха този шанс. Окей. Okay. Серго да речем, че искаше този шанс, в момента в който ние му позволихме, той направи магаре гротеска. <laughs> нали, готино е сладко е, да, смешно е, но целта не беше да бъде смешно, а целта беше да спечелим пендари. Окей. Okay. Тоест това, което ми казваш, ти е, че. Жоро Петър... сам си се стана в позицията да следва Петър. Той не никой беше алфа. Не е, мишка, да. да, никой не го е поставил там. Той си заяви застана маста каза: Тази позиция, която Петър взема, е много тежка и отговорна и аз умишлено не я вземам. Съответно, нали, как да станат нещата? А, да, до известна степен не постъпихме много добре, защото мисля, че всяка една от нас можеше да следва себе си. тоест да не бъде една от а, харема на Петър. Но за това се изисква време. Не се изисква време. А жените пък имаме нужда от сила, до, силен мъж до себе си. А и забележи нещо, ние там сме доста млад отбор. Факт, да. Да. Е, нали ти е ясно, че този отбор не случайно беше съставен по този начин? Именно. Тоест липсва опитността, житейската. Добре. Липсва житейската опитност, това, че ам... Реално погледнато, вие имахте, вие имахте немалко време, в което да подложите всички от участниците на някакви различни изпитания, с цел, с цел да се да се даде шанс на всички за изява. Къде е личностна, къде е отборна, къде е като водач, къде е като добър последовател. И аз смятам, че не, не се възползвахте по най-добрия начин от времето, с което разполагахте. Макар, че, макар, че нали, вие побеждавахте поне докато ти беше вътре, имахте uh -huh. една единствена загуба. И смятам, че можехте още по-добре да си изиграете нещата като отбор. Лично не е. Абсолютно съм съгласна. Винаги, когато върнеш лента назад и направиш една равносметка, виждаш кое е могло да стане. Но към онзи етап, аз смятам, че всеки един от нас е взел най-доброто решение. Прямо а, ситуацията, опита, който е имал и, и общо всичко. Всички многокомпонентни фактори, които са вътре. Ние сме искали да се изявим по най-добрия начин, искахме да взимаме най добри решения и до известна степен може би тази неизградена увереност в нас като качества все още, си показа своето, защото Петър беше, при него е много силно изградено това. В смисъл, там няма, няма съмнения. Аз знае там няма, всичко. Няма. Аз знае всичко и може всичко. И, и съответно, нали, един такъв силно изразен аз, много лесно а настъпва твоята неувереност. Ами, пъл, не знам, ти ще кажеш. Те първо предстои да разберем. Аз, да. Пак, аз пак ще питам след известно време. Дали има гаджета, гаджета или... <смеш> Колко е това <смеш> известно време? еми... Айми... съдбата ще покаже. Добре. <смеш> <смеш> И сега, вече навънка, си навънка, какво предстои от тук нататък? И от тук нататък, първото, което е да направя ремонта в Смолен, за да мога вече да имам някакъв дом, някъде. Ма ти си решила да се установяваш в Смолян? Не, няма такова нещо. Ами що ми казваш, че ще правиш ремонт ни... в Смолян, за да имаш ние, дом. Ние започнахме, преди да влезна в, фер... в фермата, започнахме ремонт в Смолян. Сега трябва да го довършим. Кои сте да вие ние? Аз, майка ми и сестра ми. А, окей. Okay. Да. И съответно, след като да го довършим, може би ще си няма квартира тук в София ще живея тук. Или пък ако не ме задължат от компанията да оставам 3 на 2, аз ще си изпълням другата мечта, която е да, да обикалям България. Да продължа да обикалям България и да живее на различни места. Аз мисля, че петър има апартамент в София. Ако не ме лъжи информацията, така че ти мога да отсяваш при него за по три дни, два дни да обикаляш. Много <laughs> съм забавен, нали? А, знам ли. Еми, не знам. Ти ако не знаеш, някой да знае. Съдбата знае. И какво ще обикаляш в България, ако да. имаш възможност? Е, ми стига да не ме сложат на едно място, да. С мотора или? не, не с мотора, с мотор не се обикаля. <с>? не е толкова комфортно. Да, първо съм, наистина не е толкова комфортно. Кръста много боли, Бицепса отива от по дяволите. Не е Мотор е готин да излезеш на кафе лято с него, да го пофорсираш малко и, а бе, да бе, да за кафе да го не е много чил, защото много кратко разстоянието, но, но да обикаляш е, може примерно да отидеш на кафе, примерно от Плоди в... А... Смолен. Смолен, да речем. Ако не беше толкова рисков пътя, да. <сък> Любимо ми е към широка лъка. Или пък от София до Пловдив и така нататък по, не, не не, не, по магистрал? Не, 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 не. Да караш с висока скорост. По магистрала много ме шобе. А... Не е моето. Е, добре, за какво караш мотор тогава? Къде те шобе? Ами, по магистрала ме шобе там не, не съм сградила още. Чакай, чакай. Чакам, чакам. Този мотор, който е на визитка, до твой мотор ли Не. Не е моето. А Твой мотор какъв е? Пистов ли Да. Окей. Okay. Ямаха някаква беше, но го продадох, защото защо? дом. Защо? Защо жена си купува пистов мотора, която е шубе от високи скорости? Не, мен не ме е шубе от високи скорости. Просто не съм изградила още качествата, които са ми необходими, за да се кача на магистралата. Това да се качиш на магистралата с мотор е много, много отговорно. Не, не, смятам, че е така се пускаш просто там, защото там е високоскоростна лента. Uh -huh. И ако аз, нали, смятам за себе си. Не съм изградила уменията, в които да знам как да се пазя, да реагирам и при някаква по-такава стресова обстановка да, да, се справям. Аз нямам работа там. Okay. Защото аз създавам предпоставка за много опасно нещо и към други хора, не само застрашавайки своя си живот. Това е разумно и отговорно. Ами, когато караш мотор, е необходимо да си отговорен. То не е само мотор. Всякакво превозно средство е необходимо да си отговорен. Не е само към себе си, и ами към и чужия живот. Защото не знаеш кой е там. Така, е, слушайте, това са мъдри думи от Моника. И аз съм мъдра. Да. Обвиняват ме, че имаме им паразит. И обаче това е един страхотен начин да продължиш нататък. И след това в живота какво ни предстои? Не какво ни предстои. Не какво на нас ни нас Ли? Какво ти предстои, да, На нас. Какво <сът> от съдбата покажи? Какво ми предстои? Ми, съответно, да видим коя, кой път ще избера дали ще живея в София, Смолян или ще пътувам. А, дали ще бъда с Петър или не? Твоето желание какво е? Ао, пак ме захапа. Еми ти като, като го поставиш по този начин, аз няма как да не ти клъвна на кукичката. Какво е твоето желание, желание? Да бъдеш с Петър или да не бъдеш с Петър? Към този момент да имам време да опозная Петър. Окей, тоест е. желанието ти е да бъдеш с Петър, в зависимост от това той като какъв се покаже. Не, не бих казал, че желанието ми е да бъда с Петър. Еми кажи го де. Желанието ми е да опозная Петър, за да видя дали мога да бъда с него. Окей. Okay. Разумно. Да. Ти си разумно момиче, жена. Момиче или да жена? Ти като каква се определиш? Още като момиче или като жена? В период на влюване съм определено 100% момиче. Добре. Да. Тогава сега момиче ли си или си жена? Мисля, че вече станах жена. Тоест минава периода на влюване. Мина. О, те се обича. Той е толкова сладко. Не, ти го чидеш в другата крайност. Е. Опознаваме се. А е няма чувства. Влюбването, нали че го обясниха. Той е биологичен химичен. Не, ти, е, ти е, трябва да разведеш. Кача. Аз ще те въртя на шиш, докато не получа това, което искам да получа. Да или не? <laughs> Добре, окей, ще го се <laughs> Няма да те поставя в такава ситуация. Ще дадеш шанс на Петър да го опознаеш, да видиш дали би било хубаво за теб той да си сме, желая не, да се бори за мен и по някакъв начин да ми покаже, да затвърди думите, които ми изговори вътре, mm -hmm. да бих дала. А те са шанс. на Дамян Дамянов думите, които ти изговори вътре. не само на Дамян Дамянов, имаше много думи. Имаше и негови. Ми, имаше и негови, наистина. той има дар слово, този човек. Факт. Абсолютно. И Изключително чрез... приятен съвеседник е Петър, аз не мога да го удрека. Uh -huh. И има и мисъл, както го казах. Съответно, грабвайки ме с тези неща, Искам да видя доказателство за това, което той говореше. Защото в противен случай това са едни празни приказки. искаш ли да направим а, едно нещо, за което е току-що ми хрумна? Опиши ми хората от твоя отбор с по една дума. С по една дума? Асоциация, такава някаква асоциация. Жоро. Жоро с вошките. Ау. Една дума. Знам. Блиц. Идва ми една дума Давай, в главата, но не е добре да я казвам. Жоро е чаровен. Добре. Гого. Кога е бикмечо. Мечо. Присяна. При е моята мозъчна клетка номер едно. Това въобще не е една дума, но както е добре, окей. Валерия? Валерия е нещо като uh, мини сестра ми. Много неудобни въпроси задава, които са много добре за мен. А, Ния? Ния е втората мозъчна клетка. <съкък> Ужас! Сергей? Серго как да ти го опиша, Серго? Нямах много досък с него. Що? Една дума. Или максимално малко думи. За мен е непозната. А, кого пропускам? Емилия. Майката. Станислав. Станислав. За съжаление, думата е тъжен. А Петър? Аз. <съща> много добре. Добре, моли. Това е в общи линии, което аз исках да, да, ти задам като въпроси. Любимият ми въпрос. Марти пропусна май. О, Боже, наистина. И Андрей. Ти представяш си. Аз съм, един ужасен човек. Добре, опиши, <сък> Марти. Марти. Марти е скрита лимонка. Изненада ме. С какво ти Мартия? Приятно ме изненада с а, инстинкта, който има. Инстинкт за какво? За самосъхранение. Андрей. И Марти не е наивна, което е много важно. Да, съгласен съм. Да, защото, нали, от ми попита, защо може би ние другите сме станали част от Харима на Петър. До една степен ние сме много наивни все още. Аз знам за себе си, че съм наивна. А за другите не знам дали са го осъзнали като страни от своята, своя характер, но Марти не е. Ами, да, възможно е да си права. Андрей? Рея е разрушителя. Разрушителя? Mm -hmm. Разрушител на какво? Ми, той просто така ми казва на мен, аз затова реших да, <laughs> да, му го върна. Окей. <laughs> okay. Добре, за другия отбор ще ни кажеш нещо? С кой, с кой от другия отбор успя да изградиш някакви взаимоотношения? Мислех си, че с всички успява да изграда някакви взаимоотношения. Я да помисля, Ванчето е много колоритна личност, ама тя такива ги говори на тези синхрони че съм шокирана <laughs> а, колко коритна колорит, е точно. А си, успях да си поговори малко и се препознах много в нея. М друг Теди и Цвети. Теди ще излезе душата на, на, на компанията от, от всички. От ли? От всички. Мин, не съм Като казвам, сударна. душата на компанията няма пред обединяващия образ, нали, около който се въртат всички, а човека с, с най-голямата душа от всички. Защото те е душа-човек. Вярно е. Много е мила и много е нежна и много е сърцата. И навърността, която тя има в себе си, мисля, че в много голяма част от хората я е има. Но тя е смела да я изрази и да я каже. Да да заслага маски. Така е. Колко също е много приятен, но за съжаление не успя да си говоря с него. И не... А, знам, знам. на, влизане видях прекрасната му съпруга. Нали, а и от девет Свети ми показа снимки на канатица семейно излизане. А, Цвети е много чаровна и яд ме че нямах възможност да, си поговоря повече с нея, но сега ще си наваксаме. Ще си наваксате, да. Да, тази вечер. Кой според тебе ще спечели предаването. И не забравяй, предаването се спечелва по два начина. Отвътре и отвънка. За мен победител е Емилия. Емилия. Категорично, да. Мислиш, че ще успее да стигне до края? М -м, вярвам в това нещо. Защото с впечатление, особено от а, това, което в Канада разсъждават по посока на Емилия, че или я подценяват, или тя е показала по някакъв начин, че не е. Сериозен играч. Напротив. Емилия е изключително силен играч. Много е амбициозна и тя е. Тя е просто на правилното място в правилния момент. Е, мислиш и мислиш ли, че за пореден път жена ще успее да спечели това предане? Не знам предишните пъти, коя е печелил. Жени? Последните. Последните. Ам... Четири сезона, ако не се лъжа. Не, може би ще не си спомням кой е спечели. Да, не, точно така. Последните четири сезона се печелят само от жени. Веселка, Хепи Ванче, Живка, отново Веселка. Така че, мисли, че отново жена ще спечели. Много се надявам. А стига е. Ми не, много се надявам, защото наистина, ако Еми а, успее да спечели фермата, тя е много достоен пример за много голяма част от жените в България. И обединяващ фактор. Докато не знам мъжете доколко са склонни да взимат пример от мъже. Еми, ако мъжете са добър пример, смятам, че сме склонни да взимаме пример от мъже. Аз искам да ти кажа, че съм много доволен и благодарен за това, че дойде днес тук да си поговориме. Надявам се да не съм те притеснявал, защото ти ми каза, че не обичаш много да стоиш пред камера. Не, беше по-леко, отколкото си мислех. Аз съм Аз си такъв приятен много. Вярна Вярно е, вярно е. Да. Еми, хубаво ми, му е, благодаря ти. А, да кажа за накрая, абонирайте се за канала, вече сме хиляда, така че супер, а, имам подарък, който не знам по какъв точно начин ще избера на кого да дам, обаче с помощта на моя господин Процент ще намеря подходящия вариант. А, от тук нататък предстоят още много епизоди с много други участници от фермата. Интересните неща те първо предстоят, този път съм сериозен, ще го докарам до край. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се за канал. Последвайте Моника в социалните мрежи в Инстаграм. Нищо, че ти си срамежлива и не обичаш да качваш аз снимки. Аз съм много активна. Инстаграма на Моника е топ. Имам много снимки по бело, а не по бело, по бански. Hey. Така че по бански грешката е моя. Бе. Така че последвайте. Има и снимки, които не е по бански, което не означава, че е без бански. С други дрехи е. е Инстаграма. Последвайте я. и до нови срещи. Благодаря. Много ти благодаря, Моника. Чао, чао. До нови срещи. Е, така си завършвам аз епизодите. Говориме си глупости приключваме. А, ще ядем ли? Ще ядем, как няма да ядем. Как няма да ядем, ще ядем.